Здравейте, пичове! Добре дошли в това видео, в което днес ще си говорим за темата, която все повече и повече напредва всъщност всеки ден, става все по-зле и по-зле, а именно темата с педерастите. Ще искам двубой с Димов. Двубой? Какъв двубой ще Да. искаш? Ми бой като бой. Не, спокойно, не. Чакай. Какво ли да се сбиеш с травестит, брат? Това е най-лошия сценарий. Това е мъжка сила и женска злоба, брат. Това заедно се биеш с шимпанзе, така. Пичове, това е едно видео на Павката и Цака. Това е тематика, която британците правят от доста време и тепърва това нещо навлиза в нашите ширини. От преди няма една година, мисля, нещо такова. Като даже тъмнела едно към едно от темплейта с Sidemen. Което е готинко между другото. В смисъл, това е интересна простотия, която да си пустите да гледате докато закусвате сутрин, да гледате някаква малумщина, така. Пичовете канят някой, понякога известен, понякога просто някой рандъм пичага от улицата. В случая са поканили Дим Оф явно. Идеята е в рамките на някакво определено време пускат, случая Димов, го пускат на няколко мацки, в смисъл една минута примерно с една минута с друга и така се зареждат един по един, една по една. Един по един в случая. И се свалят, в смисъл, все едно на първа среща, или по-скоро като чат в Tinder, само че Tinder, извинявам се, само че дето в Tinder може да се сложи снимка на Брат Пит, докато тук можеш да видиш, че пред тебе седи гробаря, брато. Като всички този цирк се гледа от други хора в бекстейджа, слуша явно и Памеца, който има зарим. Моля. И от време на време, че слушалкава пускат някоя заповед на кучето. И то прави мизери. То прави едно куче, което прави мизери. И през цялото време някаква абсолютна ебавка и е супер смешно. Мега готино. Като накрая събират всички мацки и избират победителката, нещо като Фергена, само че е смислено и готинко. Да, обясня го по възможно най-аутистичния начин, съжалявам за което можех да го пребера в 5 думи, но не знам. Сета. В случай на Димов му се пада да се дейтне с зето този юнак тук. Брат, там май мъж бе, бате. Стига бе, ти пълът ли си? Ама да не обидиш, говори нормално. Не, жена ли е? Бе, брат, тя има... Вижте се малки ръцете, бе, не се нали. Ще има сюрприз. Между другото, до сега не знах кой е този жена, I guess, но го намерих в TikTok и Instagram. Теди Ео Банкс. Как се казваш? Теди. Как се казваш? Теди. Сериозно? Теодор. Значи, представете си какъв контент би е правил такъв човек в TikTok. Точно това. Точно това е. В смисъл, абсолютно каквото си представиш, точно това е. Да ви тредира нещо. Не, започни нормално. Снимай го това. Да, започвам Ти ще я тредираш това онова. Нормално започни разговора, не директно мъжки си. Не, малко по-мъжки черти имам, май си момиче. Ако искаш директно я питай. Това е ужасно. Малко е грубо, да. Ще се обиди, да. Аре, да, вяр, ти кажи нещо, ти само седиш тук. За какво си дошъл, кажи ми? Поговорете си, ти казах. Дали тренира? Не я познавам, не ми изглежда хубаво. Даже ми прилича на мъж. Единствено, за което мога да се говоря с нея, дали е мъж. Кажи го това. Да. Аз на тебе ти казах да, обаче Не съм те видял. Да. Тренираш ли нещо това? Питя. Сира е пълен. Ял си ли? Здрасти. Здравей. Аз на тебе ти казах да, пак не съм те видял. Да те питам случайно, на тебе пола ти какъв е? На какво ти приличам? На нещо по средата. Окей, очевидно е вкаран нарочно точно в този епизод на Димов, защото все пак това е Димов, брат. Естествено, че ще стане някаква мизерия, някаква глупост, защото все пак това е Димов, той е... Но между другото, Теди всъщност не е направил нищо лошо в случая. В смисъл, просто се е бавам в момента, защото... Не знам, скучно е. Преди малко се прибрах от студиото и не знам, просто правя някаква мизерия и реших просто да снимам някакви глупости. Не знам. Просто ми е скучно, брат. Не, какво виждаш на пръв поглед? Момче с объркани наклонности. Объркани наклонности, добре. Принципно такъв ли си? В смисъл, момче си, нали? Логично, да.
Биологично, да, душевно не си така ли? Душевно не съм. Колко се да не съм най-големия фен на Димов Ванката, никога не съм се представил, че ще го кажа, но подкрепям точно такова мнение в случая. Защото преди ден всички му казват, да не го обидиш, той да не му засяга очевидната тема. Не, брат! В смисъл, влизаш му директно. В смисъл, няма какво да се правиш, че не виждаш нещата, които той явно иска да бъдат видяни. Не е било някакво супер агресивно според мен и злобно, но пък си беше на място. В смисъл, какво би могъл да си каже един човек с такъв човек? В смисъл, вие какво бихте си казали с такъв човек, освен да му поискате автограф на глобаря? В смисъл, добре, не можеш само на мен да ми прилича на глобаря, аз тия. Особено с тази лъчна линия. В смисъл, остава само да излезе някой ковчег така и да си обърне очите просто. Това е темата, която искам да обсъдим. По-скоро аз да обсъдя, защото вие не говорите в момента, но има коментари за това нещо. Коментирай, брато. В смисъл, не може само да си говоря. Това е наш разговор, това е подкаст. И вие сте ми гостите. Да, това е темата, която бих искал да обсъдим. Не точно този човек конкретно, но по-скоро другите негови себеподобни и това, че се изтъпва толкова много това LGBT обществото скапано. Обаче, виж ли, трябва да се толерира и трябва да мълчиш и да не говориш за това, защото иначе си задник. Самоизяще се. Факта, че имаме паради, прайдове, fuck it, веднъж годината в центровете на много столици по света, включително и в София, и се парадира буквално това нещо. Идва да пометна. Нужен ли е малкият брат, като излезе навън, да вижда това кофе? В смисъл, и то даже не е нужно да излезе навън. Където и да влезе YouTube, TikTok, мамка му слънце, брат, YouTube, TikTok, където и да влезе, даже в някои филми, даже в някои анимации всъщност вече започва да се вкарват педали. Are you asking me on a date? И да, отказвам да ги наричам LG набава ти в урчилото. Не копеле. Точно три пола. Биологични. Мъжки, женски и хермафродит. И от тия добавки се зачитат само две, според мен. В смисъл гей и би. Всичко друго е изгъзица. И тук искам да изтъкна едно нещо. Ние българите не случайно имаме две думи за това състояние. Гей и педерас. И искам да започна да правим разликата между тия две думи. Нямам нищо лошо против гей, лесби и бисексуалните. Даже познавам доста такива хора, които на пръв поглед, ако не ги познавах, нямаше да кажа, че са такива. Всъщност, смисъл, ти не е парадира да това. Просто ако се повдигне някакси по някакъв начин тази тема, те си го казват без никакви излишни глупости, без да се правят на не знам си какво. И ако се появи някой, това е много интересно, ако се появи някой друг с такава ориентация, те го засичат, в смисъл те детектват някакси. Много е странно, не го разбирам, но го има, не знам как работи. Да, нямам против нищо геовето, не имам против обаче педераса, брато. В смисъл това е всички други глупости, които се набиват навсякъде, само единствено да им се угоди на разширените задници. Разликата е, че гей, лесбийката и бисексуалния не го изтъкват това нещо. В смисъл някакси не е толкова изтъкнато при тях. Повечето геове разбират, че са такива още съвсем малки. В смисъл като навлезат в пубертет, примерно. И това е нещо, което просто им е дефолт в мозъка, просто някаква настройка в мозъка им, да я знам. Не може да се промени в смисъл, те осъзнават, че е странно, осъзнават, че може би някои хора няма да ги харесат, но това е, в смисъл, те не го избират някакси. Да я знам. Това е нещо, което дори в животинското царство го има доста често, даже и при лъвовете. Най-мъжкия символ. Тогава с такива хора нямам проблеми, си са окей съм, може да се поддържа разговор, дори е приятелство, но педераса, брато, е абсолютен задник. Той парадира за това нещо, всички трябва да знаят, че това е неговото тяло, негови животи, че той е силна независима жена. Мисля, че той е много страх, че има много тежко, че никой не го разбира. И също време най-големия гъс на планетата, брат. Замислете се, Колагин, он е от първи сезон на инфлуенсърите, Илян Радев, ако някой го знае, това е най-OG нещото в BG YouTube. Всеки един педерас, да, точно така ще ги наричам, е абсолютно себично копеле, брат. Обаче всички трябва да му кажа, защото той е LGBT. Бате, умрете всички, самоубийте се всичките. Такива.
Дано ми падне телевизор LG на главата е така. Аз принципно нямам проблем с хомосексуалистите, обаче не ма кеф е така да ми се обличат. Иначе нищо против тебе. Добре. Да. Аз ти казах да, в смисъл просто няма как да продължим разговора, наистина. Не ми е приятно да те гледам. Ков. Да, може би малко наистина влезе малко по умрете всички енергично, дим оф, но не мога да кажа, че греши. Всъщност, в смисъл, според мен не е казал нещо, кой знае колко фрапантно и такова, просто го е казал мега енергично и нахърсано, което това си е Димов, това е неговия начин на израз. Но не е казал нищо лошо, в смисъл, казва си нещата правилно и плюс това идеята, че клипът трябва да бъде скандален целият клип, нали? И все пак това е Димов, в смисъл, това има репутацията вече, че е шизофреник просто. И да, точно, в смисъл... fuck. Shit. И да, точно този печал всъщност беше доста чил и не е направил нищо лошо. Теди, Теодор, Таунс. Това дето каза, че иска да се бие с Димов, самият Димов разбра, че е било шега. Просто за да задържи вниманието на гледащият. Ми бой като бой. Не, спокойно, не. Чакай. Според мен той реагира остро, защото не му допадам. Едно на външен вид и едно... Казах, че ще организирам бой, просто за да го шегна по някакъв начин, но не е такава цел. Шегувах се. Думите на Ванката Димов. Сега като изключим подозрителната енергия, за която не искам да спекулирам от която още субстанция идва, може би е пил Red Bull. Ще трябва да ви кажа коя избирам. На тебе извинявай, че ти реагирах. Знаеш ко, бих ти стиснал ръката, даже само ако кажеш на нещо. Надъхана си. Ай, виж на жена ти говоря. Роберто! Роберто! Аре, извиняй. Ето виж, дай ще прегърна. Не хейтвам такова общности, мощности, просто не се кефе да ми се обличате. Това е моето мнение по въпроса. Но смисъла на думите му, нали, нищо лично към те, просто не ми хареса как се обличате. Това ми е мнението, но конкретно към теб нямам нищо лично, нали, даже огуш на печалата, защото нищо лошо. Да, това е всъщност. Това е всъщност. Благодаря ви, че гледахте, че цъкнахте това клипче. Да, искам да си поговорим между, в смисъл да я знам. Вие сте ми комюнити по някакъв начин, въпреки че не правя кой знае колко. Аз съм посредствен ютубър. Но въпреки това, коментирайте, да я знам. Пишете как ви минало деня, какво правите, какво бачкате. Да, всъщност, абонирайте се, харесайте клипчето, долу ще ми Инстаграм и ТикТока, където не качвам кой знае колко работи, често казвам, но пък там ви известявам, когато ще става някакъв бламач. Да, и не бъдете, ако сте гелове, не бъдете педераси. Бай! Майка ти